Господин Василев, моля да вземете мястото си. Обиждаше народния представител, говори от трибуната, той ме обижда отдолу, защото казвам истината, да. И на слизане мислих да го подмина, но той продължи да ме обижда. И минавайки покрай него, му казах какво ще му се случи с главата, ако го удара един път и къде ще падне. Това беше моята реплика. И това ще случи, ако реша. И няма сила на света, която да ме спре да не го направя, ако реша. И нито кара да я там на речичката му, дето е мята, можех да му я завра някъде. Но аз с тези на една маса няма да седна.